както големият извор утолява жаждата на всички. Той онзи, който ме познае истински, той от мен ще получи всичко. Не мисли всичко аз направих и постигнах, от мен зависи всеки резултат. Не е така, ти можеш само семето да посадиш, да го поливаш, но да поникне. Аз решавам как, какво ще стане и кога. Когато трудът ти стане дар за мен, а не на егото с тебичното владение, аз ще превърна всяко дело в благодат, а ти ще се освободиш от кармичното пленение. Който трупа само за себе си, жадно, алчно и дребно, той прави бедна душата си и губи най-великото, най-ценното. Върши дълга си тихо и смирено, не се обвързвай. Било спечелено, било провалено, това е карма йога, мъдростта дълбока, а плодовете на труда си посвети на Бога. Тези, които свържат сърцата си с Бога, чрез йога, що с любов свързва душата с Бога, те стават свободни и излизат от плен и вместо смърт се връщат при мен. Но когато с Бога връзката е скъсана, умът не знае мир, душата е разкъсана. Илюзии го водят, страх върви до него ден след ден и мир не идва нито нощем, нито ден. Ти посвети всичките си желания на мен и ще бъдеш от техните последици освободен. Дори едно себично желание отново хвърля душата в кръговрата на страданията. Затова отдръпни се от празния блясък на илюзията, душа моя скъпа, и твоя разум ще стане твърд. Без страх и без мъка стани решителен и имай цел една, решителният без отклонения и агони. А колебливият в съмнения се рони, умът му се лута към всички посоки, главата му клони. И както океанът непроменен остава, дори когато реки в него бурно се изливат, мир в душата си намира само онзи, чието желания с моите се сливат, а който служи на себичните си желания. Духовното му развитие замира в измамния свят, до края на живота си живее и в безславие загива. Сетивата са силни без пощада, ума ни смущават, дори и мъдреца от свещения път отклоняват. Но който ги държи смирено и към мен гледа, в битката със сетивата получава пълна победа. Щом привържеш сърцето си към мен, ще бъдеш от карманта освободен. Без връзка с Бога няма ум спокоен, ни разум чист, ни мир достоен. И как ще има радост